Здравейте! Това, за което искам да говоря днес, е продължение реално на предната тема – предортодонтска подготовка на пациентите. В практиката ми идват много често пациенти с функционални проблеми и такива пациенти, които имат функционални проблеми след ортодонтско лечение или след недобре направени корони, пломби. Кое е важното, когато говорим за оклузия, за функция и за темпоромандибуларна става? Важното е ние да знаем първо тези две зони тук около ушите, които са така наречените две темпоромандибуларни стави, дали са здрави. И това е от изключителна важност преди да стартирате вашето ортодонтско лечение. Какво означава те да бъдат здрави? Първо, в тази зона тук да нямате болка. Второ, в тази зона да нямате пукане, щракане, да можете да отваряте спокойно долната челюст симетрично, да можете да движите долната си челюст наляво и надясно, напред и назад, без да има някакви шумове, някакви прещраквания, да можете да отхапвате, да се храните, да говорите, без да имате болка, където иде в тази зона. Когато обаче имаме тези функционални оплаквания от пациенти, това, което искам да ви покажа е така наречения сплинт. На слайдовете тук отгоре виждате пациента и неговата захапка преди да стартираме лечението с сплинт. И това, което виждате на долния ред снимки, е така наречения сплинт, който аз съм направил за нуждите на пациента. Това не е шина за бруксизъм и това не е шина, която се носи нощно време. Напротив, това е новата захапка на пациента и това е шина, която не лекува бруксизма, защото по мое мнение, това в някои от следващите видеа ще ви разкажа защо бруксизма не се лекува и не трябва да се лекува. Това е шина, която коригира позицията на долната челюст или коригира захапката. Тази шина е твърда. Като казвам твърда, искам да отделя няколко секунди, за да кажа моето мнение по въпроса с меките шини. Твърдо против съм предписването на меки шини вследствие на проблем с захапката, болки, пукане, щракане. Защо? Защото нашите зъби са твърди. И когато сложим нещо меко между зъбите, то генерира мускулна активност, която кара нашите мускули да стискат повече. И всъщност ние генерираме импулси върху мускулите, които да помпат повече върху тая шина, което автоматично означава, че тия мускули стават хиперактивни. Когато обаче захапката не е добра и когато ставата е с нарушена структура, хиперактивността и усилването на силата на тия мускули ускоряват функционалните проблеми и развитието на патологичните темпоромандибуларни заболявания. Затова аз твърдя, че шините трябва да бъдат твърди. Шините трябва да се носят 24 часа, не само нощем, защото през деня също функционираме. През деня се храниме, говориме, спортуваме. Нощно време обаче, докато спиме, стискаме с зъби. Така че във всяка една част на деня тази шина трябва да е на нашите зъби. Което означава, че всъщност, докато пациента е с тази шина, той лекува своята темпоромандибуларна става, успокоява мускулите, генерира една нова биологична позиция. Какво се случва обаче, когато лечението е направено правилно? Запомнете тази захапка, която ви показвам тук. Това, което показвам на този слайд, всъщност е хибридното лечение с брекети и шина. Защо го правя това? За да мога тази биологична позиция, която съм постигнал след като сме излекували функционалните проблеми, болките в мускулите, болките в ставата, да мога да задържа тази позиция, докато аз местя зъбите. В момента, в който махнем шината, обърнете внимание на зъбите на втория ред, вижте какви разстояния са се появили между задните зъби. И всъщност това е лечението, което ние трябва да проведем ортодонтски. Тоест да затвориме тези разстояния, така че тази биологична позиция, постигната от шината или сплинта,
да я задържиме от зъбите с нашето ортодонтско лечение. Тук виждате прогресията на лечението след като вече сме свалили шината. Виждате колко са се намалили разстоянията отзад, отдясно почти са затворени, отляво остава малко повече работа. Важното тук е да се запомни едно. От изключителна важност е преди да се стартира ортодонтското лечение, долната челюст и в комплекс с темпоромандибуларната става да бъдат в биологична триизмерна позиция, преди да се сложат брекетите. И идеята на брекетите е да преместят зъбите в тази позиция, така че ставата и мускулите да са добре поддържани накрая от зъбите. И в тези ситуации на моите пациенти никога не предписвам ретайнери. Защо? Защото зъбните контакти, мускулите държат позицията на зъбите. Надявам се, че беше полезно. До следващия път. Бум!